Специална едночасова програма, не толкова футбол, колкото и интервюта. Петя беше в Враца днес. Петя, кажи ми, любимец 13, каква роля играе с 13-ти номер. Ами този път не беше на върха на атаката, беше плеймейкър, раздаваше много точни пасове. Сега ще видиш, не иронизирай моите думи. Момчил гледаше докато... Видях, че Гацо Бацов играе, което е много важно. Това е още загрявката, където почнаха с петички. Да кажем, че това е матч от 90 години футбол в Враца. По този повод и правителството беше там на... Изнесено заседание на Министерски съветари, така да го кажем. Не, това бяха интерпретации на медиите, не са били в пещерата Леденика, били са до пещерата Леденика в едно заведение, каза ми го господин Коцев, депутатът от ГЕРБ, който всъщност организира тази среща. Господин Борисов не е присъствал там и господин Дянков, защото те дойдоха заедно от София. Демек на Кьор-Софрата не са присъствали, така ли да разбирам? Не знам дали е била Кьор-Софра, може са били Значи обикновена софра, добре. Може да не е имало софра. Иначе, да кажем, кои съставите или... Доста в зелено бяха ветераните от София, така да кажем, сборен отбор. Как ветерани? Без звездите от София, Петя? Ветерани пишеше навсякъде. Ти остри какво пишете? Ти не можеш да го... Ветеран е Бойко ветеран, така ли? Това ли искаш да кажа? Какво извеждащо подаване. Забелязахте ли между другото? Дончо Донев опропасти ситуацията от целвайки греда. Но се играеше пред вратата на Ботев Враца. Бяха доста по-добри. Гацо Бацов. Само отбележи. Внимание. Пас към премиера. Фин. И никой не смее да влезе в... Гацо Бацов! Да. Не е вярно, дори във Витоша Бистрица го ритат най-много. Един от най-ританите. Той като Лео Меси. Но доста по-висок. И по-добър на футбол. Гледай се. Тук ви показахме 90 секунди от мача Славия видима в днешния ден. Не е вярно. Много по-добър. Тази прегръдка и с последвалия сблъсък. Това е смяната с Фифи Перото, който също влезе в този тон на господин Радков. Разбира се, на негово място легендарния Фифи Перото. Имаме привилегията старши треньор. Нов извеждаш пас, Петя, пропускаме негов. Аз ти казах, че той раздаваше пасове наляво и надясно, включително и с петички. Браво. А тук какво става? Това е старши треньора. Господин Нейков е помощник треньора, господин Дянков е старши треньора. Тандем без хаберия. Докато господин Дянков ни обясняваше как ще направят така, че букмейкерите да имат сървъри тук в България да плащат данъци. За хазарт говорим. Господин Борисов стоеше и чакаше господин Дянков да се качи в негов Мерцедес и накрая му казваше хартисаш. Аз мислех да предложа ние да го вземем, ама... Всички прилики и разлики с Гара Дембеле са нарочно търсени в тази атака, която видяхте. В крайна сметка, колко свърши мача? Колко за белите? Колко за белите? За бяло-зелените, за 2-1. Браво. Утре какво? Това е изравнителният гол. Тук имаше нарушение в атака, според мен. Но съдиите не го дадоха. Съдия. Иначе доста народ беше. Даже господин Борисов на церемонията преди мача каза, който казва, че няма публика по стадионите, тук да дойде да гледа. Това е 2-0. След много сериозна борба. Ясно. Народ казваш, има публика доста. Да, доста публика. Много аз се очудих, че не виждаме много хора. По принцип във Враца ходят хората на мачове да те интересуват. Сега града си е футболен. Обещаха осветление. Гледай къв пас. Върни. И Дончо пак го провали. Върни обратно. Да кажем, че Дани Боримиров беше на стадиона, но е болен и не игра. Гледай, погледни паса. Ама аз го гледах днес. Аз казах, че... Ма няма тук и 10 пъти да го видиш, не си го видял достатъчно добре. Браво. Това ли беше, Петя? Утре в 8 часа какво да гледат? 20 часа какво да гледат? Всички интервюта,
това, което каза господин Борисов за стадионите, за букмейкерите, които вече ще плащат, колко пари да очакваме, господин... Цветанов ексклюзивно интервю за теб да е дал, доколкото разбирам. Да, само че по днешните неща, тази акция, която е за автоджамбазите, специално се спря. 5 минути стоя. Браво, само така. Това да се чува. Боте Враца, сигурен на практика, сигурен вече член на групата. Осветление им обещаха, господин Борисов каза, осветление и табло от Общинския съвет. Кметът е от ГЕРБ, преди да ме попиташ, но е доста деен така поне. Това да се чува. Това да се чува. Гледам, че е добър теренът. За